святи души, Ти ни каза да дойдем такива, каквито сме. И ние тази вечер идваме, Татко, каквито сме, от трудови и обременени. Защото знам, че Ти си този, който ще ни изликува, Ти си този, който ще ни спокоява. Боже святи, преди да Те моля за Божието Слово, аз Те моля тази вечер за нашата сестра Ангелина, която е в България. Нека огъня на Святия Дух да събуди тази кова в нея. Нека огъня на Святия Дух да събуди в нея, Господи, всеки един човешки орган и да го направи да функционира. Ние Ти молим, Боже, тази наша сестра да бъде изцелена в раните на Исус Христос. Ние Ти молим за нашата сестра и се застъпваме, Господи, тази вечер в нея и то да бъде сега в името на Исус. Молим Ти, Господи, да изпратиш Твоите хилими ангели. Молим Ти тази вечер да изпратиш огъня на Святия Дух. Молим Ти тази вечер дух на изцеление да дойде върху живота на тази жена. Молим Ти, Господи, да я събудиш. Молим Ти да я изцелиш и то съвършено изцеление искаме тази вечер. Молим Ти, Татко, защото Твоето Слово ни казва да се молим едни на други, за да оцелеем. И тази вечер ние Ти молим за Ангелина сега да бъде изцелена и възкресена в името на Исус. Молим Ти, Татко, защото дявол обикаля, като да кажеш в Итърсийки, кого да погълне. Затова Те моля, тази вечер ние се противяваме на тази болест върху нея в името на Исус, като изповядваме с вяра и изцеление. Молим Ти, Татко, нека съвършеното изцеление да започва сега върху тази жена. И нека, Боже, за утрешния ден да чувам, че Ангелина е станала на крака и вече говори, и вече разсъждава и се прибира в дома си. Само Ти можеш да го направиш това, Татко. Затова Ти моля съвършено изцеление върху тази жена. Но сега Ти моля, и ако наистина между нас има жени и братя, които не се чувстват добре, нека да бъдат съвършено изцелени. Сега Те моля, Господи, като нашата сестричка, която е говорила, че тя чака функционирането на бъбръци да тръгне от Теб, но не чрез пресеждани. Затова Те моля, Господи, тези бъбръци да функционират в името на Исус и ние очакваме чудо от Тебе, Боже мой. Ако докторите си дигнаха ръката от нея, Ти, Боже, знам, че не си дигаш ръката от нея. Затова Те моля тази вечер, както изцели тяхния син, така и Те моля и изцелявай моята сестричка, Господи. Така Те моля, увери в сърцето на моя брат Иво и нека сестричката ми Тина да бъде изцелена. Защото да бъде за Твоята слава, Татко. Знам, че когато наистина ще стане това чудо да функционират бъбреците на моята сестричка Тина, тогава, Боже, наистина ще бъдеш прославен много по-силно. И ще има хора, може би има същият проблем в света, да вярват, че Ти изцеляваш. Защото вярвам в Твоето изцеление, Боже. Моля Те, Татко, всичко да бъде за Твоята слава. Ние не го искаме това да издигнем нашите имена. Ние не искаме да издигнем нашата църква. Но ние искаме да издигнем Царя на царете и Господ на господарите, комуто да бъде вечната слава. Слава, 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 слава да бъде само на Тебе, Татко. Сега Те моля, благослови Словото Си. То да бъде благословено в сърцата ни. Моля Те, Господи, да разберем на цяло това триединство, което отново ще проповядва. Да бъде, Господи, за поучение, за наставление и за изобличение. Не искам да говоря ни човешко, ни плътско, но чрез помазанието на Твоя Свети Дух. В името на Исус. Амин. Така, тази вечера продължаваме с триединството. В Йоанна 4:34 тук ние виждаме, че ученици имаха леко притеснение. Защото се нуждаеха за храната, която трябваше да има ядене между тях и за Исус. И Йоанна 4:34 Исус видя тяхното притеснение. Може би по няколко пъти ние сме се притеснявали в живота си, когато нямаме финанси,
и се притесняваме за храна. Така ли е, църкво? Точно когато стигаш, че нямаш вече пари, много често я кара са мера са покатавичи. Но вижте какво отговори Исус. Моята храна е да върша волята на онзи, който ми е пратил и да върша неговата работа. Да върша неговата воля. Ако по някой път в живота ни се случваха тези неща, да останем без париче, винаги вземете Божието Слово. Исус каза нещо на хората. И то какво отговори? Казва, погледнете небесните птички. Нито сеят, нито женат, и небесният Отец ги храни. А казва, колко по-скъпи сте вие, и че дори ви дам святия си дух. Вижте, и дори сме по-скъпи птичките, въпреки Бог ги храни. В Йоанна 9 глава 4 и 5 стих казва, в 34 стих към същата глава казва, да върша неговата работа. Само че тук в 9 глава 4 и 5 стих казва, да върша делото на онзи, който ми е пратил. Докато в ден, защото иде ден, когато никой не може да работи. Когато съм в света, светлина на света. Амин. Той говори, че Бог е светлината на света. Що Бог е светлината на света, какви ние трябва да бъдем? Да бъдем светлина на света. Дали наистина ние сме светлина на света? Бог е светлина на света, но ние да не сме светлина на света. Труден ли е този въпрос? Дали ние сме светлина на света? Знам, че не сме достатъчно светлина. Труден въпрос. Как ще е трудно? Знаете ли, че тъмнината няма да наследи Божието царство? Светлината ще участва в небесното царство. Трябва да светят делата ни. Не тъмнем, ама не светлем, да. Тъмнем? Нито тъмни, нито светли сме. Ни топли, ни студени. Ни топло, ни студени. Само че аз бих желал да бъдем църква на Филаделфия. Амин. Всички искаме да бъдем църква на Филаделфия, което е описано в Откровението на Йоанна. Ходатайствената молитва на Исус, Йоанна 17 глава 4 стих ни казва, за края на земното си служение Исус се казва и се моли, аз те прославих на земята, като върших делото, което ти ми даде да върша. Ние имаме също дело, което трябва да продължим. Апостолите след неговото възкресяване вършиха Божията воля. Апостолите издигаха служители, защото великите поръчители в Марка и Матей казва, идете по целия свет, проповядвайте Евангелието, направете, казва и ученици. Апостолите извършваха делото, след това последователите, които бяха след деянието на апостолите, те продължиха служението и днес Бог също ни казва да работим. Амин? Значи църквата ни трябва да спре. Църквата никога не трябва да спре. Църквата трябва да живее в благовестието или да работи за Бога. И зато Исус в края на служението си, както се нарича 17 глава на Йоанна, ходатайствената молитва на Исус, каза, аз те прославих на земята, като свърших делото, което ми даде да
17:4. Знаете ли, че сега Бог също на нас е дал това дело да върши? Така ли? Както снощи видях моята майка, дадахме в нея брошурки, тя извърши делото на Бога, раздаваше брошурки. По време на рождения ден. Това е дело пред Бога. Амин? Това е дело пред Бога. Всеки един човек от нас има дело, което трябва да го извършим в името на Бога. Амин? Най-тежко ми става, когато виждам християни, които не действат. Не искат да работят за Бога. Те мислят, че това дело е само за пастира и за дяконите и там духовния съвет да се оправят. Това дело е на всеки един от нас. Обърни се до приятеля и си кажи, това е моето дело пред Бога. Знаете, че след че Исусовата мисия на земята беше, неговото дело е като пророк, свещеник и цар. Повтаряйте след мен. Исусовото дело е пророк, свещеник и цар. Той дойде като пророк. Пророкуваше. Говореше. Също той свещено действаше. Пренасяше служба за хора. Той дойде като цар. Но не като земен цар. Той дойде като небесен цар. За своето царство, което е слава на земя. Първите му проповеди, когато той проповядваше, какво казваше на народа? Божието царство дойде до вас. Защото той устояваше Божието царство. Знаете, че без неговото идване нямаше спасение. Без неговата пролята кръв нямаше спасение. Без жертвоприношението на неговата плът нямаше спасение. Всичко ще става чрез него. Знаете, че имаше един велик пророк в тогавашното време. Този пророк, който беше в сърцето на Бога. Пророкът се избира директно от Бога. Пророкът, който говори тайните на Бога или изявява Божията воля. Имаше един пророк в Стария Завет, който беше Моисей. Казват най-силният пророк, който е писал 5 книги. Или както го нарича Библията, петокнижието. Един много силен пророк, силен водач, силен пастир в Израилното време. На него Бог го натовари с една много тежка задача. Представете си, знаете, че Моисей е израснал в едно богато семейство, след като беше отхвърлен в реката. И ако Моисей нямаше тази любов към Бога, знаете ли, че Моисей можеше да бъде подвластен човек, осипан с най-различни злата по него. Той можеше да му се подчиняват всички хора в Египет. Но той, след като го срещна Бог, вижте, Моисей не е срещнал Господ, а Бог го срещна. В горящата капина. И Бог разговаряше с него. И Бог го избрал да бъде пророк. Амин. Второзаконието, 18 глава, 18 и 19 стих. Тук има много силно пророчество за Исус Христос. Второзаконие, 18 глава, 18 и 19 стих. Намерихте го. Аз ще въздигна и сред братята им пророк, както съм въздигнал и теб. Ще туря думите в устата му и той
ще им говори всичко, което аз му заповядвам. И както не послушаха думите, които аз изговорих от моето име, аз ще искам отговор от него. Амин. Тук казва, че Бог ще издигне мощен служител. И дори на друго място казва, че Бог ще издигне от Юдовото племе вожд, който ще спаси Израиля. И наистина Бог издигна, като доведе в човешка плът. Бог издигна Исус Христос да спаси народа. Исус Христос, неговата мисия, когато Той дойде на земята, неговата мисия беше специално за евреите. Той започна и работеше само за евреите. И като проповядваше, каква беше неговата мисия? Проповядване, изцеление, освобождение. Това беше неговото служение. Проповядване, освобождение и изцеление. И хората виждаха това, което той правеше. След неговото идване, знаете, че Бог като го възкраси, Той го възкраси, за да може хората